Днес на 14 февруари, според народния календар, е Трифон за Резан или Денят на лозария. Празнуват лозари, винари, соколари и градинари. На този празник традиционно се зарязват лозите. Зарязване на лозята ще извършат и лозарите, винарите в района на Поморие, където традиционно се отглеждат най-хубавото грозде за едни от най-хубавите вина у нас. Каква реколта ни очаква тази година? Сега ще ни каже Цеца Алексова. Цеци, здравей, честит празник! Здравей, Лори, честит празник. Важно е да кажем, че започна светата литургия за здравие и берекет на лозята тук в землището на Поморие. Има изключително много лозари, изключително много гости, които дойдоха тук на място. Сега отивам към един от най-младите лозари в района, Димитър Пилонтов. Здравейте и честит празник. Честит празник на всички. Живи и здрави. Една плодородна и успешна година да бъде всички колеги и за всички, които ни гледат. Кажете ни, има ли бъдеще лозарството през вашия поглед? Със сигурност ние сме оптимисти, въпреки трудностите, въпреки негативната тенденция в последните години, но факторите, които са, няма да ги коментираме. Днеска е празник, искаме да сме радостни, да празнуваме и да честим на всички колеги, които се занимават с това поприще, да успеят и да една по-добра година да бъде. Сега минаваме към председателя на Националната камара на лозарите и винарите в страната, Йордан Чорбаджийски. Честит празник и на вас, господин Чорбаджийски. Кажете ни, какви са цифрите, по-скоро оптимистични или стряскащи за развитието на лозарството, за развитието на винарството през последните години? Честит празник първо на всички зрители. Тенденциите за жалост не са добри. В смисъл, всяка година лозовите масиви намаляват все повече и повече. Щастлив съм като видя такива млади хора като Митко, които гледат лозя и са оптимисти. Ние също сме оптимисти и се надяваме във времето това да истина да стане печеливш бизнес, а не хоби. Е един така любопитен празник, защото обикновено на вашия празник празнуват и влюбените. Има ли мода в това какви вина пием през последните години? Да, тенденциите през последните години да се пият свежи вина, бели и розета. Консумацията на бяло вино и на розе всяка година е все по-висока и по-висока. Така че тенденциите са за по-свежи вина и това, което ме радва, че все повече млади хора си посягат към виното, а не към твърди алкохол, към високоалкохолните. Обикновено на празници не говорим за проблемите, но според мен няма как да избягаме от проблемите, предвид на това, че казвате, че със всяка изминала година лозовите масиви в страната намаляват. Какъв е полезният ход да се избегне тази негативна тенденция? Изравняване на субсидиите с всички западноевропейски страни, развитие на това нещо, за да може да станем конкурентно способни и да може да продаваме все по-голяма част от продукцията си на външните пазари. Това е механизма. Нищо друго. А какви са сортовете, които се отглеждат през последните години у нас и които така ни изкарват на едно световно ниво, да кажем? Сега, докато си говорим, предполагам и вие ще имате възможността да спазите традицията. Разбира се, аз ще зарежа. Това, с което е тенденция и мода в момента в България, всички изби да развиваме българските сортове, да правим от типично български сортове вина и с това нещо да се покажем на световните пазари, защото каквото и да си говорим, един французин с кабарне не може да го впечатлим. Какво може? Да кажем с един хубав димят може да го спечелим. С една хубава широка мелнишка, с мелник 55, с български традиционни сортове, които са си наши. Малко атмосфера още оставям да видят и нашите зрители от самата традиция. Тук е и кмета на община Поморие като един своеобразен домакин. Господин Алексия, вашия поздрав към всички лозари, винари и въобще към всички, които се занимават. Виждате колко много лозари има в Поморие. Традицията се спазва. И аз много се радвам, че наистина на 14 февруари, когато е Трифон за Резан, тогава ние почитаме този празник. И искам да пожелая на всички Свети Трифон да ги пази, да пази реколтата им, природата да е благосклонна към тях. И въпреки предизвикателствата и трудностите, пред които са изправени, да имат една добра реколта, за да бъдат бъчвите пълни с хубаво поморийско вино. И господин Чорбаджийски, от вас пожелание няма как да.
Пожелавам си една много хубава година, времето да бъде с нас и лозарите да имат високи добиви, качествено грозде. След това винарите да направим едни прекрасни вина. Както се казва, амин това да е. И на здраве! И на здраве! И на здраве! На здраве! Честит празник отново, Цеци! Честит празник на Поморие, на Бургас, изобщо на целия този район от България. Честит празник на всички вас, уважаеми зрители, с които прекарахме тези